Come on, come on, come on, hey! Come on, everybody, get up. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Света може да се преобърне през 2012, но ще видите, че няма свърши. И ако не дойде края на света, то поне кризата да свърши. Защо не може да не си гладиш ризите? Защо? Защо да не може? Защото това не е леко. на по-инсектона, ако обичате. Искаш да кажеш тракани? Добре, Съни, ние ходим, а ти чисти просто ходиш с камерата и ни следиш. Виж на едно и също място, просто не е голям проблем. На здраве! Come on, everybody in the front and the rear. Listen to the music and let me know here. Той нещо! Дет прилича на они нещо. Весела Коледа и щастлива Нова година! Бъдете здрави и усмихнати през новата 2012 година. От Визици филми, аз съм Даниел Цветков. А аз Александър Лалев.